Купуването и продаването на гласове е престъпление. Здравейте! Днес ще говорим по една тема, която смятам, че вълнува всички. Искат ли българските майки да раждат деца? Затова поканих Моника Василева. Тя е една млада майка с едно детенце на една годинка и малко, която е от ВМРО. Кандидатира се в 25-ти район с преференция 114 в София с номер 26. Здравейте! Здравейте, госпожо Василева! И на вашите зрители. Сега, спори се за раждаемостта, дали се е качила, дали е спаднала. Аз чета някакви спорове между Кирил Петков и Делян Добрев от ГЕРБ, който Петков се похвали, че пред техния мандат много се било покачила се било всъщност раждаемостта. Вие как преценявате от своя гледна точка като майка на едногодишно детенце? Аз мисля, че... Искам да ви попитам така, чисто човешки, като майка, като гражданин. Аз така и ще говоря днес, точно като майка и гражданин, не повече от това, защото смятам, че ние сме хората, които се сблъскваме пряко с проблемите. И в тази връзка не знам колко се е покачила раждаемостта. Според мен сме в безобразна демографска криза. И нямаме стимул да раждаме деца. Нали, дори да искаш, е много трудно да гледаш дете. Нали, едно, да не говорим за второ, трето и така нататък. Как живеете вие? Разкажете нещо за себе си. Вие сте с висше образование. Аз съм с висше образование и... нали... По-скоро образованието не играе роля. Дали си грамотен или неграмотен, прага е един и същ. Грамотната раждаемост е по-ниска, нали, в повечето случаи. Хората, които учат, по-малко раждат. Да, може би проблема не е в майките. Проблема е в държавата, че не ни стимулира по никакъв начин. Ясно е, че ако искаш да родиш дете, ти ще го родиш без да се съобразяваш с каквото и да било. Дали тя ще ти помогне, няма да разчиташ единствено на държавата, но трябва да разчиташ на себе си и на човека до теб. Нали, дали е мъж или жена, няма никакво значение. Имам предвид, нали, ако съпругът иска да имате дете или ако жената има така по-голям интерес и настоява, ще се съобразите единствено един с друг, но пак казвам, няма стимулиране, няма подпомагане, няма. Просто държавата липсва. Как се случи при вас? Разкажете за вашия опит, нали, като... Решихте да учите в Софийския университет право и след това какво стана? Как се оженихте? Как родихте детенце? При мен много бързо се случиха нещата, защото аз исках. Исках да... И бях готова, нали, с ясната мисъл, че аз съм готова да имам дете. Ние се запознахме с съпругът ми. Така, доста бързо ни се случиха нещата. На втората година вече бяхме, нали, с брак и малко по-късно аз забременях. Но образованието и те се случиха паралелно на нещата. Аз завърших образованието си по времето, когато бях бременна. Всъщност и завърших почти на прага преди да родя. Но това може само да ме радва. Трябва да има повече майки, които да хем да са грамотни, хем да раждат деца. Добре, когато бяхте в университета бременна, нали, и завършвате с точно преди раждането, това е извънредна ситуация. Има ли някакви стимули или някакви обстоятелства, които помагат на майката, която е студентка? Защото, за да има деца. Защото това е нормалната възраст за първо дете. Нали? Когато си на 22, 3, 4 години, това е най-хубавата възраст, за да си родиш първото дете. В такъв случай обаче в западни университети си има детски ясли, детски градини, направо самите университети. Тук има ли някаква помощ за бременните майки или семейните тук майки? Тук има, ако не се лъжа, нали, ако няма промяна след моето завършване, докато си в университет и, нали, родиш, ти трябва да представиш документ, че си завършил образованието си. Нали, не е въпрос, защото имаше момент, в който много майки се записваха да учат висше образование, държавата им изплаща хикс сума пари, и те после не го завършват. Те взимат помощта, нали, приключват с образованието. Сега обаче искат да се представи документ, че ти си завършил образованието си, иначе съответно трябва да върнеш парите с лихва.
А каква е сумата? Не съм много запозната, не беше нещо... Нали, голямо, което, да. Което да ти реши въпроса. Абсолютно. Подобно, примерно, на еднократната помощ при раждане на, нали, в момента, която е 200 лева. Да, 200 лева е абсолютно нищо. А след това имахте къде да живеете? Ние живеехме под найем. Нали, на тази възраст нямаме, нали, така да кажа, наследствени жилища или да разполагаме с нещо. Ние сме просто на нормално българско семейство, което се бори. И в тази връзка изтеглихме кредит, ипотечен, и си закупихме апартамента. Да. И почнахте там малко по малко, трудно. Трудно е, да, така е, трудно е. Имаме родители, които помагат, за което съм адски благодарна. И а с детските ясли, мислите ли за това? Да, аз кандидатствах и разбира се, не сме, детето не е прието на първо класиране, което се очакваше, тъй като е с нормалния и стандартен брой точки, те са 15. Не, няма брат или сестра, не е болно, нали, да не дава Господ. И не бяхме приети, което не е... Какво означава за вас това? Ами това означава, че държавата не работи правилно. Е, смисъл за вас лично. Какво означава сега? А вие как го гледате? Как се сменяте? Как въобще изкарвате тази сорта? Защото и двамата работите. И двамата, да, работим. Налага се да работим, за да може да вървим по пътя, по който сме поели. Трябва да плащаме кредит, защото държавата не е помислила да даде някакъв гратисен период за младите семейства при закупване на първо жилище. Сега помагат бабите. А бабите са през деня. Бабите са през деня. Да. Не ми се мисли пък какво ще стане, ако се наложи на детска градина да ходи. И там, доколкото знам, са още по-зле нещата с детските градини. Ами, да. Сега излезнаха даже данни, че една трета от децата или половината от децата не намират място в детската градина. Няма място. От 24 000 места... 12 000 деца не могат да влязат. Половината деца. Сега, как е положението с помощите? Помощите от страна на държавата. Данъци, какви пари взимат майките като стимул за първо, второ, трето дете? И според вас това справедливо ли? Разбира се, че не е справедливо. Аз като майка на едно дете съм взела 200 лева еднократна помощ при раждането. Повече няма. Повече няма. Взимам детски, които са 50 лева. И това е за хора, които не минават прага. Има все пак и праг, нали, да не го забравяме и него. Да, това са помощите. 50 лева детски. На месец. Как изкарвате финансово всъщност месеца? Ами не е лесно. В България изобщо не е лесно да гледаш дете. Нали, който и каквото и да говори и казва, айде сега едно време. Да, едно време, но сега сме в друго време. Има много вярни неща от едно време, но в сегашното време е много трудно. Животът е много забързан и може би всичките неща си взаимодействат и за това сме в такова положение. А кажете ми, мислите ли за второ дете? Искате ли да имате? И ще имате ли скоро? Или сте се отказали на този етап? По-скоро на този етап не мисля да имам второ дете. Не, че не искам. Просто за момента мисля, че няма да мога да се справя. Аз като майка. Има ли някаква преференция за жените, които са от ромски происход? В смисъл, тези дето раждат много деца, без много да му мислят. Ами, има ограничения вече, но аз не мисля, че това ги спира да раждат деца. Те си раждат... Защото преди това да раждаш деца в ромската махала беше просто един пари. Занаят. Да. Пари. Това са социални. Да. Ти по този начин живееш. Колкото повече деца раждаш, толкова повече живееш, нали, от държавата. Те ги правят, между другото, голямата част от децата ги квалифицират и като... някаква степен на инвалидност. Имат им телкове и така. Масово е така. Една масово значителна е. Да, абсолютно. И искам да кажа даже, че доста майки прибягват до това решение с телка, защото това може да им осигури място в яслите и детските градини. Защото то дава допълнителни точки по социален критерий, който
И местата за социални критерии, всъщност, те са обявени отделно от местата по общ ред, нали, за които е приема. Съответно, много майки, не малко, правят това нещо и са, не мисля, че е правилно, даже мисля, че е грешно, но може би просто хората нямат избор. Те трябва да ходят на работа, за да си гледат детето. Ние говорим за образована раждаемост, т.е. да стимулираме тези родители, които са по-образовани, те да раждат деца. Обаче се оказа, че стажът в университета не се счита за майчество, така ли? Точно така. Какъв беше вашия сблъсък с системата по този въпрос? По този въпрос, когато излезнах в болничен по майчинство, ми се каза, че моят стаж в университета не се счита за такъв. И аз бях отчудена, защото съм чувала, нали, просто от жени, които са на така средна възраст, че така е, било е така, нали, и се предполага, че това продължава. Но не, това е променено, това е стаж за пенсионна възраст. Това е стаж за пенсия. За пенсия. Но за майчинство не се признава. Не се признава. Съответно, ако младата майка и грамотно, нали, е ходила на работа по време на университет или, примерно, лятото, когато е имала желание да работи на по-младите, в по-младите си години, така казано, тя ще има възможност да вземе майчинство. Но ако не и не е предвидено това да се направи, тя няма как да вземе майчинство. Тя ще вземе колкото взима майката от ромски происход. А това е 200 лева социално майчинство. Да. Защото просто няма стаж и ти не си длъжен, лично моето мнение е, че не си длъжен на 20-22 години ти да си пресметнал, че от 18 ти трябва да ходиш да работиш всяко лято по 3 месеца, по толкова дни, за да станат, нали, за ти като решиш да раждаш дете, да си правиш сметки едва ли не, защото в днешно време доста майки, когато искат да имат деца, те не могат, биологично не се получава. Нали, ако тръгнеш да си правиш сметката, не, тук 2 години аз ще работя, ще го правя така, че да мога да взема майчинство, да разчиташ но на това. Но точно тогава може да не се случи. Именно. Както доста майки са с проблеми. Нали, те просто не могат да имат деца. Mm-hmm. По една или друга причина. А трябва да си пресмяташ така работата, че да точно да изчислиш точно тогава. Да, едва ли не да си правиш ти сметка, аз ще забременея точно в този момент, като ми станат дните за стаж, за да мога да получа майчинство, което не е нормално. Хем искат младите хора да имат семейства, да раждат, говорят едни пълни глупости и в един момент ти казват, не, ти няма да взимаш обаче помощ от тая държава, защото ти не си имал стаж. Сега, има общини в България, които дават, защото всяка община може сама да прецени как да поощрява раждаемостта в своята община и това е много похвално, че поне това е разрешено. И доколкото си спомням с кмета на Елин Пелин, тук сме говорили в това студио, колко големи суми дават на образованите родители и сега Елин Пелин се превърна в една община притегателен център за млади семейства, още повече, че това е на две крачки от София. Има и даже и градски транспорт, ако става въпрос. Но това са изключения. Изключения. Това са изключения. И е срамно столична община да дава 0 лева. 0. При живо родено дете 0 лева. А при второ? Няма значение. Няма значение. Общината не дава нищо. Общината не дава. Дават социалните. Тези, които коментирахме преди малко, 200 лева. Но общината дава 0 лева. Да. А тези социални всъщност могат да влязат и да ти вземат детето по донос, както излиза. Могат. Добър ден, вие сте никой. Вие няма значение, че сте родители. Да. Тази тема е друга, нека да не я засягаме сега, защото говорим как да се поощрява раждаемостта в България, така че младите майки да, които искат да раждат деца и то образованите. Но нека да ви покажа една шокираща публикация. Проститутките в Белгия вече с трудов договор. Извинявам се, обаче имам тук малко аз алергия в това студио. Проститутките в Белгия имат вече трудов договор, отпуск и право на майчинство. Представете ли си? Сигурно не искам да си го представям, но като го чувам, се опитвам поне да си го представя.
Нещо повече. Новият закон позволява на сводниците да подават жалби до правителството, ако проститутки откажат секса с клиенти. Можете ли да си представите за какво става въпрос? И тук в цялата статия се говори за пенсия, компенсация за безработица. Ето го. Здравно осигуряване, семейни помощи, годишен отпуск и отпуск по майчинство. Оказва се, че проститутките в Белгия имат повече права, отколкото майките в България. Абсолютно. Чудесно. Чудесно. Ние, аз не знам колко, нали, постоянно се говори как се прави всичко за майките, как се прави всичко те да имат свободата да раждат, да имат подкрепата от държавата, да се стимулира раждането, грамотни, неграмотни, нали, говори се всеки божи ден, може би. Аз нищо не виждам от това нещо. Отиваш, чукаш на някоя врата, сблъскваш се с проблема. Чукаш на другата, пак се сблъскваш със същия проблем. Нали, значи, нищо не се прави. Майките са оставени сами да се оправят. Майките, да, и бащите всъщност. И бащите, да, даже защото може би от така хубава гледна точка, доста от бащите може би се научиха да помагат на майките. И да готвят, и да... И да готвят, и да чистят, и да гледат детето, защото, нали, то е едно изнемогване. Ти не изнемогваш само за себе си, ти го правиш за собственото ти дете, за семейството го правиш. И може би пък това е някаква добра... Ако го погледнем от тая страна... По-малкото зло. По-малкото зло. Да. Ние с Моника се разбрахме да отворим зрителския телефон, за да чуем какво ще кажат зрителите за майчеството и раждаемостта в страната. Междувременно да те попитам, имаш ли някаква представа по какъв начин в Унгария се стимулират жените и въобще младите семейства да раждат? Да, мои колеги бяха в Унгария. Там просто се мисли. Има кой да мисли. Има кой да прави нещата. Но... така като цяло, там се стимулират чрез високи детски надбавки, първото което е, което за една майка би било много добре, защото нашите 50 лева, те не стигат за едни памперси. Да не говорим за нещо друго, да го гледаш цял месец за храна, вода и така нататък, дрехи или каквото и да било друго. Но там също има за кредитите, което е... Примерно да речем аз, както е в моя случай, отивам в банката, казвам добър ден, аз съм грамотен родител или дори аз да не съм, мъжът ми е грамотен родител и искаме да изтеглиме кредит ипотечен, но те ти дават 10 години примерно гратисен период, което, нали, малко или много, даже много е така, нали, чудесно. В нашата държава ти казват, добър ден, понеже ти си грамотен родител, искаш да си купиш собствено жилище, не искаш да живееш под найем, нали, нямаш наследство или каквото и да било, искаш просто да си купиш апартамент. И държавата ти казва, чудесно, моето момиче, аз много се радвам, обаче сега плати един така солиден данък, нали, на нашата държава, че ти искаш да останеш тук, ти искаш да гледаш детето си тук, нали, което не знам каква стимулация е. Даже обратното. Даже обратното. Нали, аз бях шокирана, между другото, и все си мислех, че сме променили нещо, но нищо не сме променили. Когато се сблъскаш с проблема, всъщност напълно така ясно виждаш, че няма промяна. Може би няма и да има, така като гледам как е тръгнало. Нека да чуем първия зрител. Слушам ви. Добър ден на предаването. Здравейте. Не сме си чували отдавна. По повод проститутките исках да кажа нещо. Вие, нали, си спомняте и сте чели и знаете как се разпада Римската империя. Точно в каквото състояние се намира Европейския съюз и Европа в момента, точно в такова състояние се намирала Римската империя, кога се разпада. Така че ние можем да очакваме всеки момент този Европейски съюз, който издава тия закони и който ги затриля. Така че струва, че те няма много да удържат и те ще изчезнат в най-скоро време. И аз
мисля, че на България единството спасение е да излезе от този Европейски съюз и от това НАТО. Нищо друго не може да ни спаси. И се обръщам, използвам момента, да се обърна към целия български народ. Българи, излезте, гласувайте, пратете тези, които са сега, които ни управляваха в невидението и по затворите. Ако не излезете, ще продължавате да се мъчите и да съсипаме България, както тя е съсипаха. Ние трябва да се възродим. Благодаря ви за вашето мнение. А вие смятате ли, че наистина Европейския съюз ни пречи? И всъщност като младо семейство замисляли ли сте се да се махнете от тук? Не. Аз не искам да се махам от моята държава. Това е моята държава. Искам да живея тук. Нали? Бориме се и искаме да останем тук. Аз не искам да хода да стана слуга на някой друг. Нали? Ние в момента сме слуги на нашата държава. Но не искам да съм на чужда. Предпочитам, като ще съм слуга, поне да съм си, да съм си вкъщи. Нали? Защо на друга държава? Не. Нали? Идеята е младите да останем тук. Да се развиваме, да сме грамотни, да се образоваме, да видим пример, който да следваме, нали, за да може, защото нали, никой не е вечен и в един момент хората, които си отиват, ние трябва да станем на тяхно място. Ама как да стане? Как да накараш младия човек? Той си мисли, че като отида в чужда държава, поне това е моята, лично мое мнение, като отидеш някой нали, в чужда държава и каже, аз тук нали, изкарах толкова пари, само за пари се говорим, а парите... Парите са до днес, до утре, до други ден. Не всичко е парите. Да, без тях не можем и те са много важно нещо, но според мен ние нямаме, как да го кажа, нямаме морала, честта, достоинството и така нататък да просто това да се промени. Ние да останем тук, говоря ние младите хора, да останем в държавата си и да се опитаме да я стабилизираме, да се бориме за това нещо. И да. За нашите деца, нали, те нали всичко се прави за децата? А за излизане на Европейския съюз и НАТО, младите във ВМРО какво мислят? Аз не бих го коментирала от името на всички. Трябва да сме в Европейския съюз. Трябва да се борим Европейския съюз да ни помага, а не да ни пречи. Да. Това е. Благодаря ви. Нов зрител, слушам ви. Ало, добър ден! Здравейте! Българската майка юнашка трябва да ражда. Майчинството общо взето сега е на добро ниво. Значи не трябва да си счита, че това е героизъм. Това е нещо естествено. Даже българската майка юнашка не трябва да мисли като роди едно дете да го прати в Европа и то да не се върне. Нали, тя ще го отгледа и така нататък, държавата ще помага и както гледаме сега, завършат висше, право, медицина и заминават на някъде. Аз се обаждам от моите 80 години, значи на 19-20 години се запознах с моята съпруга, 5 години бяхме гаджета, аз бях студент, и трябваше да завърша, защото един мъж, който не е завършил, не трябва да бърза да става такова. Между това време и жена ми записа след мене да завършва. И даже аз преди да завърша ни се роди първия син 1971 година. Но тогава жена ми имаше 15 дни майчинство преди да го роди. И след като го роди 30 дни. А аз като студент получих по 10 лева за една година, докато си дипломирах държавна помощ. Значи 120 лева за една година вземах. Така че българската майка и юнашка да ражда с деца, да не плаче за някакви други помощи. Има баби деца, има наследства. Аз не знам някой да няма наследство. Ние тогава сме живели в една стая, аз с двете ми деца и на жена ми сестра и с съпруга и те с две деца в другата стая. Обаче не сме плакали за някакви такива
облаги и на държавата. Да се стегат българските майки юнашки, а пък бащите, значи не знам какво ги чака от тук натам. Така че добре. Това искам да се изкажа с моето слово. Благодаря ви. Благодаря ви много. Хубаво е това за българската майка юнашка, която е свикнала да тегли. Да, разбира се как. Да тегли нон-стоп за всичко. Включително да носи на гръб и мъжете си, нали, много често. Много често. Но вече сме в 21 век и нека да не се връщаме в старите времена, когато е било по-трудно. Макар че при социализма имаше по-добри възможности. Аз съм отгледал моите деца след това, след 89-та, но така или иначе беше много трудно, изключително трудно, защото си спомням син ми като се роди, тогава беше тази Лукановата криза. Изчезна мляко, изчезна детски храни, въобще нямаше пюрета, всичко е правено на ръка, не е имало памперси въобще. Най-важното, което беше, че гаснеше тока през 2 часа. И беше истински кошмар. Тоест, може и много по-лошо да бъде, дето се казва. Разбира се, но защо трябва да... Но защо трябва да се връщаме назад към лошото, когато сме в 21 век и виждаме такива добри примери, като например в Унгария и много други държави, които стимулират семействата. Нека да чуем сега нов зрител. Слушам ви. Ало, добър ден. Здравейте. Еми, вие, младите хора, сте роби на банките, както казва вашата съседничка. Еми, то да теглиш кредит и да го изплащаш цял живот. Ама дали ще стигне един живот? Или за тези деца, които ще ги родите, след това те ще ги доплащат вашите кредити. Ако все пак успеят те да ги платят, може да внуците да ги плащат. Затова вие сте заробени абсолютно всички младежи, които сте теглили кредити от тия банки. Не дейте да затваряте. Нека да включим и Моника в този разговор тримата. Тъй като действително, Моника, може би така се получава. Теглиш кредит, взимаш жилище, раждаш дете. Обаче... Так му да изплатиш кредита, нали? Може би ако искаш тогава второ дете, преосмислиш, теглиш втори, всичко се рефинансира и отначало почва цялата работа. Еми, чудесно! Бъдете силни! Майки, бащи, бъдете силни! Чудесно е! Нека да продължи нашия зрител. Прав е, господина, прав е! Ало? Да, слушам ви. Ами, те да са живи и здрави, да плащате вашите кредити, робски кредити, аз си казвам, да са живи и здрави поне 100 години, но надали, много редко са такива хора, които без да се разболяват, без да имат някакви проблеми. Защото винаги, като почват да имате проблеми, нещо, болести, не дай си Боже, банките идват, кажат ви по един шут и заминавате. Нито апартаменти имате, нито коли, нито нищо. Чисто и просто заминавате си и ваше се улиците. Вие можете ходите, ако искате в България и в света, ваши са пътищата, свободни сте, да където искате. Свободните роби могат да отидат да станат роби в Германия, да речем, или някъде другаде. А второто, което е много важно за майките да раждат деца, това са, че то вече няма бащи мереклии да правят деца. Защото всичките бащи сегашни станаха с обратна резба, така наречени педали. Аз им казвам педалите. Има не всички, слава Богу, българите още не сме така, моля ви се. Ами как те са така? Те правят всеки ден гелове тук, правят по улиците, правят митинги, многомилионни митинги, ходят пред паметника на Съветската армия, който го обутнаха. Ебе, въобще е лудост, не може да се повярва това нещо. А по точно време всеки си имаше жилище. Нямаше такъв човек без жилище. Всички хора в България имахме жилище. Всички имахме работа. Това жилищата го имахме като въздуха, водата и слънцето. Изобщо нямаше проблем да има жилище. Примерно, отиваш да работиш в Кремиковци, подписваш договор за 10 години, дава ти моментално жилище, кола, всичко, само да работиш 10 години. Не беше чак толкова хубаво и толкова лесно да си намери жилище, да си купиш кола. Чакаше се 10 години за кола. Моля ви се. Добре, аз работя в градския транспорт. Само да ви кажа, в градския транспорт работех по едно време. Там аз имах жилище и вила и всичко на времето, за такива редко като мене. Но на хората, които работеха в градския транспорт, им даваха апартамент само ако работят 10 години. Така беше в градския транспорт на шофьорите на автобусите. А сега кой ти дава, дете не ти дава трубки, нищо не ти дава. Работиш като луд с 1500 лева заплата. Това не е ли робство? Това
това не е вярно. В градския транспорт, поне в София са над 2000 лева заплатите. Аз съм виждала обяви в самия градски транспорт, където пише, нали, започнете работа при нас, като шофьор, например, на тролей, с минимум 2000 лева заплата. Така че това не е вярно. Вие виждате много неща. Я погледнете по градския транспорт. Забравете, всичките шофьори са пенсионери, почти всички. Тук там видиш някой младеж. Кой ще работи тук за тия пари? Добре, благодаря ви. Чувствате ли се роби на труда? Роби на труда? Не сме роби на труда. Просто хора, които имат желание да се борят. Това не те прави роб в никакъв случай. Просто е... Нали, да, може би човек, който се включи... Да, но не е ли по-заробващо да плащаш на някой друг, да живееш под найем? Това пак не е ли същото? Дали плащаш на единия или на другия, само че в единия случай едното остава за тебе. Нали, не си ги хвърлил на вятъра. Да, със сигурност има много случаи, в които хората не успяват да си ги изплатят, банката им ги взима и така нататък, но... Какво да кажа? Моята идея, ако тръгна да се, нали, с тази мисъл, ми, аз ще плащам 10 години, банката ще ми го вземе, то по-добре не се захваща и с това. То, като с всяко едно нещо. Нали, искаш дете, ама после... Еми, аз не мога да го гледам. Ми, ще го гледаш. Искаш, не искаш, ще го гледаш. Да, нали, ми, хванал си се на хорото, ще го играеш до край. Това е с кредита. Да, не е приятно, но... Нямаш избор, нали? Трябва да живееш някъде, трябва да се бориш, да създадеш семейство, да си отделно. Не да е като преди 70 години, както каза човека, че са живяли в една стая с майки, бащи, братя, сестри и деца. Нали, идеята е да си отделно, да имаш собствено мнение, да нямаш наместа на странични хора, без значение дали са ти родители или не. Това е твоето семейство. Ти се бориш за него и искаш да си отделно. Имаш мъж или жена до себе си, нали, от която гледна точка се гледа и така. Това е. Вие сте семейството. Трима, четирима, колкото е членно и така. Сега, аз след малко ще ви попитам за идеите на ВМРО за тази повишаване на раждаемостта, за преодоляване на демографската криза. Но тъй като говорихме за кредитите, това е интересно, че в Унгария, след малко ще включа зрителя, само след секунди, в Унгария се упрощават точно тези кредити. Всъщност, в началото при първо дете е една малка част или лихвите, след това малко по малко при второ и трето дете се опрощава целият кредит. Точно. Просто го, той не се опрощава, държавата го изплаща. Държавата го изплаща. Тя поема всъщност нали, дълга от майката, от родителите и го прехвърля към държавата. Държавата изплаща. Което е много умно, защото не се дава кеш на човек на ръка. Да, а когато имаш кредит, нали, ти си взел кредит, за да вземеш кредит, ти трябва да докажеш, че работиш, че имаш доходи, т.е. че си грамотен, че си в системата, че имаш осигуровки. Ти не можеш да вземеш кредит без да си платил осигуровките и данъците. Така, след което, т.е. ти си един здрава клетка в системата. И след това, опрощавайки кредита, на практика теб те стимулират и финансово, да, но не като толкова, като ти дават на ръка, които пари можеш да похарчиш в игралната зала, нали? А действително те стимулира да работиш и да раждаш и да си в системата и да обогатяваш и самата страна, което е изключително положително. Положително е и е много здравомислещо. Здравомислещо, наистина гениална идея, според мен, която е в Унгария. Ако можем да си откраднем идеите, всъщност ние ги откраднахме идеите. Сега на посещението откраднахме идеите, видяхме там как работят нещата. Цяла делегация беше в Унгария. От точно така. Да. Единствени ние от нашата мила държава бяхме поканени, но успяхме да им откраднем идеите и ще ги предложим. Това предлага всъщност ВМРО. Идеите, които работят. И много хора, ако се замислят, ще си кажат, да, ще гласувам за тях. Аз ще гласувам за, примерно, дали са млади, по-възрастни, няма никакво значение. Идеята е просто нещата да се сработят. Да тръгне това колело, да се видят, не само да се плюе. Плюенето е ясно, всеки може да плюе, нали? Ние може да застанем сега и да си кажем кое не си харесваме. Това е най-лесното. Ние така сме свикнали да си управляваме държавата. Но ще е по-хубаво, ако вземе положителното и успеем да го приложим. Добре, след малко ще влезете в някои подробности. Нека да чуем сега следващ зрител. Слушам ви. Добър ден! Здравейте! От Стара Загора видя. Абе, не знам колко пъти трябва да кажа. И тия българи,
да чуят и да разберат, че на всяко едно новородено дете в България трябва да се дава 100 000 евро. В Кувейт им дават 1 милион евро. И госпожо, вие се усилвате и се усмихвате, обаче, когато бях 79-та година в Кувейт, хората ми говореха, ражда се детето и му даваме. Обаче трябва да бъде мюсюлманче и да бъде, нали, на кувейтско име. А защо в България да не бъде българче с християнско име и колко много въпроси се решават? Ще се раждат много деца, първото, и ще много мюсюлмани, цигани с извинение, ще станат българи. Разбирате ли? И когато се роди детето, знаете ли колко много работа ще се твори? Защото като се роди детето, като стане пълнолетно, му дават жилище с тия пари и се развива индустрия. Какво не е друго? Като започнете в строителството, има инженери, има фаянсажи, има строители, всички тия ще взимат тия пари на детето. Първо, от тия 100 000, които ще се дадат, се дават от държавата жилището. Жилището и оттам нататък останалите. И всяко едно дете, което, нали, бъде родено, от датата на раждането му се заплаща от тия фирми, които взимат златото на България и водата, се водят там на работа и оттам се взимат парите. И от златото, ако не са съгласни, ще плащат. Така е в Кувейт. А какво правим ние в България? Нещо ново да измислим. Сега Унгария дава по 40 или колко, малко и. Трябва да се дава 100 000 евро на всяко едно родено дете. Българче с българско име. И това е. И това благодаря ви, е, благодаря ви за тази идея, обаче тя е, не, тя е първо, според мен, недемократична, защото изведнъж се показва някакъв нов възродителен процес, правите вие. Сега тук някаква такава хипотеза. Не може да се дават помощи на деца по дискриминационен признак. Било то по-религиозен или по някакъв етнически признак. Нали? Това не се смята за демократично. Мисля, че по-скоро трябва да се върви към друго, това, което ВМРО предлага, нали? Образованата раждаемост. И ромите, щом са образовани и си раждат деца и си правят... Те като всички други, между другото, не знам дали забелязвате, но тези роми, които се връщат от Западна Европа, малко са се така позагладили, поизчистили, поизмили, пооблекли, сложили са по някой златен ланец и вече имат парички и си ходят с едни семейства и по курорти, и в групи. Те там също, също... Те там също на помощи, да, на помощи, но все пак идват имат по... Имат и бизнеси. Така имат е. Бизнеси и идват по-ограмотени за това как функционира държавата. Да, те знаят всичко. Ако българската майка, като мене, примерно, разбира за проблема чак когато се сблъска с него, в дадени ситуации, напротив, те знаят, на мене, примерно, ми се полагат 50 евро, отивам, чукам на вратата и казвам, ама на мен ми се полагат. И тя знае, и знае къде да го посочи, защото някой първо ни е казал, нали, тя едва ли сама се е сетила да порови някъде в някой закон, нали, в Европа, как стоят нещата, но тя отива и знае, аз за това ще получавам 50 евро, отива и си ги иска. Нещо повече, ромските млади майки или млади жени са много добри, както са награмотни, са много добри по действие събиране. Абсолютно. И действие умножение. Разбира се. Тоест, много добре знаят да смятат, когато става въпрос за пари, за които пари, те трябва да получат. Нямат грешка там. Абсолютно нямат грешка. Не, въобще не ги бърка тях, ама сега какво, що не, тя знае, там всичко точно изчислено до стотинка. Те казва, мен това ми се полага и аз си го искам. И си знам правата. А ние, докато си мълчиме, така ще. Да. Така е. Колкото до Кувейт, трябва да кажем, че нали, не може да се сравнява, тъй като ние нямаме петрол и не е възможно да се даде. Сега по 100 000 евро на дете, очевидно, че е несъстоятелно. Да чуем още един зрител. Слушам ви. Здравейте, здравейте. Здравейте. Госпожо Родов, уважаема, много добре знаете, че имаме петрол.
Значи във вашия филм ви гостуваше дипломатът Стоян Жулев, който беше посланник в Щатите. И точно във вашето филмче той каза, че 86-та година България е сключила договор с Occidental Petroleum. Не за проучване, за добив на петрол в шелфа на Черно море. Дори беше очертана и картата, където се набира петрола. А пък за газ България колкото искаш. Пък шефа на вашето уважаема гостенка, налево и надесно тръби, България била бедна на полезни изкопаеми. Уважаема младо госпожо. Аз не съм чула така някой от нейните шефове да твърди такова нещо. Не, най-големия. Записал съм го, ще ви го покажа. Най-големия. Айде накратко, да, защото сме на края на предаването. Да, накратко, аз казвам сериозни неща. Какво по-важно от това, че България има петрол и газ, а не ги добива? Кажете, има ли нещо по-важно от това? Вика, отивам да тропам, взимам 50 евро, па насам-натам. Такива приказки на женския пазар. Има ли нещо по-важно, че България има петрол и газ и не го добива? Ами аз понеже, като Ниро Улов, чувате ли с такъв детектив? Рекс Саут, автор на криминални романи. И аз като Ниро Улов дебел, седа пия си уискито, пуша си пирата в куша и пурата в къщи и разгадавам всички тайни. Така, знаете ли какво ми казаха? Приключваме, господине, приключваме. Приключваме, съжалявам, обаче за петрол и газ друг път ще говорим. Аз съм съгласна напълно, че трябва да се изследва повече, да се добива български петрол и газ, стига да ги има. Защото като че ли ние, нашите управляващите, кандисват други да използват газ и петрол, да ги внасяме, не да си го произвеждаме сами. Но последните две минутки само да ми кажете сега в какви са новите идеи на ВМРО за подобряване на раждаемостта в България? Също тяхна беше преди време идеята за премахването на таксите на детските градини, след като това се подхвана от БСП, дори, и беше осъществено. Но не е достатъчно. Не е достатъчно със сигурност. Много е хубава идеята, нали, осъществена, всичко е наред, но според мен и според ВМРО съответно, ние предлагаме увеличение на детските помощи. Трябва да са поне 500 лева на всяко дете. На всяко дете. Да. На грамотни родители, разбира се. Това е еднократна помощ? Не, това да са детски надбавки. Всеки месец. Всеки месец. Защото майчинството е така доста ниско. Втората година, както знаем, първата година е повлияна от осигуровките на родителя. Но както вече разбрахме, нали, ако искаме да раждаме на млади години, трябва да се съобразяваме и с други неща. Нали, никой няма да ти даде огромната заплата, само защото са ти сини очите. Нали, казваш добър ден, аз искам тук една голяма заплата, дайте ми, защото, нали, така, на мен трябва за майчинство. Другото, което е поне 10 000 лева при раждане на дете. И това, което споменахме по-рано с вас, за кредитите. Да се подпомага на младите семейства при първа покупка на жилище. Да. Добре. Това звучи интересно. Благодаря ви много за този разговор. Аз бих искала някой ден с вас, ако желаете, можем да влезем в още по-големи подробности, но на това първо предаване не беше малко това, което изговорихме. Благодаря ви много, желая ви успех. И аз ви благодаря. А ние ще се видим след малко. Купуването и продаването на гласове е престъпление.